Бенгюзов. Надясно към Тони Тасев. Михаил Венков го пресреща. Тасев. Удар на Тасев. Спасяване на Китанов. Дали Тошев ще реализира? Да! 1-0 за Пирин. Първи гол за Пирин в завръщането си от елита. Гол майстор с 10-ти номер Мартин Тошев. 10 гола за него в Б група през изминалия сезон. А сега в 55-та минута той вдига на крака публиката на стадион в Благоевград. 1-0 за Пирин. Мартин Тошев реализира. Аплодисменти заслужава и Тони Тасев, разбира се, за своята напоритост и начина, по който матира Михаил Венков. Капитана на Черно море загуби ориентация, не знаеше какво да очаква от финтовете на Тони Тасев. Още веднъж атаката, получи Тасев топката в дясната зона, стреля, спаси Китанов, но при добавката нямаше как Мартин Тошев да пропусне от тази ситуация. Сега носителя на купата на България е в догонваща позиция. Да видим как ще реагират футболистите на Никола Спасов. Тасев. Назад към Башлиев. С задна ножица или подобно изпълнение. Макар и след рикошет. Тошев. Подава наляво към Карапетров и пропуск на Илия Карапетров. В 62-та минута може да измисли в наказателното поле. Затворено от двама. Върна към Куриор, удар и греда. Проф помогна. Сега да видим какво ще се случи. Изключително силен удар и спасяване. Михаил Венков като че ли поиска футболист по-напред да излезе с глава. Да чукне назад топката. Куриор остава непокритие и изравнява резултата. Засада няма в края на втората минута на добавеното време. Куриор изравнява. Левски. Няма засада. Няма засада. Хладнокръвно Куриор с крак елегантно, технично насочи с десния крак топката в десния ъгъл на вратата. Познайте кой е асистента. Мехди Борабия. Дали това попадение ще промени зрителския